Здравейте, скъпи зрители на телевизия СКАТ. Отново измина една политическа седмица, която беше много по-интензивна и хората бяха изключително активни. Не знам защо така, може би поради топлото време, края на януари и началото на февруари се превърна в един много интензивен политически период. И то не само в парламента или в президентството, но и що се отнася до прокуратурата, до борбата с престъпността. Ето и днес имаше акция в един от столичните квартали, намерено голямо количество наркотик. Неочаквано за мен, наистина, дори и с протести, седмицата бе много по-интензивна, отколкото се очакваше. Но може би такова е днешното време. Виждате, че метеорологически нещата са доста по-топли, отколкото би трябвало за 1 февруари. Едно от основните събития, за което днес ще трябва да го поговорим с моят гост Валентин Славов, който е представител на НФСБ от София и от кой? От Нови Искър. Нови Искър, да, точно така, Нови Искър, е приемането на поправките в закона за хазарта. Нека да си припомним сега с един репортаж за какво става дума. Промените в закона за хазарта минаха на първо четене с 116 гласа за, 2 против и 68 въздържали се. Със закона се забранява организирането на хазартни игри, разпространението на билети, фишове, талони или други знаци, както и плащането на печалби на хазартни игри от лица или обекти или вериги без съответния лиценз. Текстовете предвиждат лотарийни игри с изключение на томбола, бинго или техните разновидности да могат да се организират само от държавното предприятие Български спортен тотализатор. Предвижда се забрана на продажби на талони и билети с хазартна цел на по-малко разстояние от 300 метра от училищата. Смятаме, че разпространението, пак повтарям, на този вид болестна зависимост или болестно състояние, тъй като хазарт е определен от Световната здравна организация като такова, трябва да бъде възпрепятствано и най-сигурният начин това е точно чрез предоставянето и правото на тези лотарийни игри, най-масовите игри, да се извършат единствено и само от държавата. В момента те се предоставят навсякъде, в магазини, в малки заведения, на автогари, абсолютно навсякъде, където има търговска дейност. И по този начин не е възможно да се спазва изискването на закона тези лотарийни игри, въобще хазарта, да не се предлага на деца под 18 години. Законът дава задължение в срок до 30 дни от влизане в сила организаторите, чийто лиценз ще бъде прекратен, да учредят в полза на Държавната комисия по хазарта безусловна и неотменима банкова гаранция в размер на печалбите, които не са изплатени до този момент. И така, господин Славов, този топъл, прекрасен случай в февруарски ден. Как се чувствате? Ободарен от тази новина за хазарта, изпълнен с енергия и вяра в бъдещето на българския народ? Абсолютно да. Точно така се чувствам. Познавам хазарта. Нормално е. Хората от моето поколение го познават. Познавам и новия тип хазарт. Бих казал дори, че съм един от първите лицензирани букмейкери на Еврофутбол. Направих го заради сина ми. Той работи след това тази професия. Бих казал, че и семейството ми леко е пострадало от хазарта. Да не обяснявам подробности защо. Мисля, че доста хора са пострадали от хазарта, както чух в репортажа, който сте направили. Зависимостта е доста сериозна. Познавам достатъчно много хора, които са зависими, които са на жаргонен език профукали всичко. Така че е хубаво някаква регулация да се сложи в хазарта. Може би като започнем от там, че или да го кажа образно, Божието Божие, Бога, кесаревото кесарю. То се оказва, че и данъци не са плащани последните 5 години за хазарта. И е хубаво, че се намесва сега държавата по някакъв начин. Това е нейно право, нейен вид политика. А още по-хубаво, че това произлиза от средите на НФСБ, разбира се. Да. А според вас обикновения българин как реагира на случилото се с промените в закона за хазарта и цялата сага около Васил Божков? Така, около вас чувате ли нещо? Има ли мнение на обикновения българин? Васил Божков, той е известен още от доста време, както той е споменал от 1991-1992 година. Хората имат някакво представа за него. Това не ги касае. Те никога не са се бъркали в неговите отношения към света, нито пък сега се бъркат в отношението на държавата към него. Това не ги касае. Той е организатор, хванал, направил е добър бизнес, той да се оправя. Идеята е хазарта просто да не бъде толкова видим.
Знаеме, че има определен процент, който винаги се засяга от тази болест, както от всички останали болести, които са присъщи на човечеството. Нормално е, може би, 5% да имат хазартна зависимост. Проблем е, когато той има правото да играе, но няма информираното право да прави какво точно играе. И тези реклами, които непрекъснато се напъхват по всяко едно време. Знаете ли, понякога имам чувство, че единствено в църквата не продават талони. Навсякъде. Преди да попитат, искате ли турбичка, те питат продавачките, искате ли талонче. Прекалено масово стана това разпространение, което е в разрез на всички правила. В закон не го пише така, знаете. Да, ясно. Не може на всеки ъгъл, на всяка будка, навсякъде, където дори няма касов апарат, да се предлагат талончета. Ето това е проблема. Защото вече той води до събираемост на данъците, до насочване на парите от печалбите за определени цели. Идеята на лотарията в целия свят, при самото създаване, говорим за съвременния свят, е благотворителна. Да се помогне, да се направи нещо. Мисля, че първата лотария, организирана в Съединените щати, е била за да се направи един мост. Да. И аз много внимателно така следя тази активно развиваща се политическа прокурорска дейност. Също така и се занимавах и с протестите през седмицата. Присъствах на някой от тях с камера и микрофон. Нека да видим следващия репортаж. Стотици недоволни, облечени в жълти жилетки, се събраха пред парламента, за да протестират срещу наредба 18 за касовите апарати. Тя изискваше до 31 януари всички търговци да подменят софтуера си за управление на търговията с нов, който да даде пълен достъп на НАП до базата им данни в реално време. Към днешна дата обаче такъв софтуер не съществува. Протестиращите изразиха недоволството си и пред Министерския съвет, а по-късно блокираха Орлов мост. Начело на протестите застанаха представители на хотелиерския и ресторантьорския бизнес. Именно техните претенции за различни облекчения в този бранш размиват справедливите искания на останалата част от бизнеса срещу внедряването на въпросната наредба. Представители на опозиционни политически формации също опитаха да яхнат протестите. Сред тях бяха Корнелия Нинова, Майя Манолова и представители на Възраждане, които в началото на тази седмица нападнаха полицаи пред Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Едно много интересно нещо, свързано с протести срещу правителството на Бойко Борисов. Дали това е добро или лошо, преценете вие, но най-общо казано има различни видове хора, които излизат да протестират срещу Борисов, а също така има една постоянна гидка, която, например, ние видяхме същите хора по време на протеста на майките с деца с увреждания. След това видяхме същите хора при протеста пред МРРБ. И вчера на Оров мост абсолютно същите хора пак протестират. Това си просто едни такива личности, които непрекъснато си протестират против Бойко Борисов. Където и да са. Съвсем нормално. Това се забелязва при посещението на повече от два протеста. Винаги има определени лица. Трудно можем да кажем ние с вас дали те са професионални протестъри или просто така отвътре си им идва да си протестират за нещо. Да. Но това е, че понякога биха могли да срудат нещо. Да. Да захванат нещо. Аз, доколкото знам, телевизия СКАТ никога не е била против частния бизнес, а напротив. Да. Тук, нали, ръководителите и журналистите поддържат така желанието за инициативност, за да се прави бизнес, да се развива България. Никога не е говорено тук против бизнеса, така че и в случая трябва много внимателно да се прецени къде точно е, нали, разделителната линия между полезното и неприятното, що се отнася и до този протест с касовите апарати. Да, нашата партия винаги е била за развитието на дребния бизнес, защото той малко е пренебрегван от държавата. Така че на ФСБ винаги са за частния бизнес. Той структурира нещата, той е креативен. Съвсем нормално. Тук вече това, за което захванахме разговора, там е едрия бизнес, където трябва да се намеси голямата държава. Само на ФСБ не може да свърши нещата. Така, и нека да видим и следващия репортаж. БСП застана зад Васил Бошков. От трибуната на Народното събрание социалистите обявиха, че няма да подкрепят предложенията за промяна на закона за хазарта. Прокуратура, ДАНС или не знам още какви специални части се намират в офисите на тези, които всъщност, с които този закон се занимава. Тук става дума за опит за отнемане на бизнеси.
Припомняме, че бизнесът на Божков беше облагодетелстван благодарение на законови промени по време на правителството на БСП с премиер Пламен Орешарски. Наскоро бившият депутат от столетницата Георги Кадиев призна, че през декември 2013 година именно той е внесъл в парламента проекто Закона за хазарта, в резултат на който лотарията на Божков не плаща нито един лев данък за годината. Кадиев разказа любопитна случка от 2006 година, когато е бил заместник на финансовия министър по това време Пламен Орешарски. Тогава социалистът внася законопроект за увеличаване на данъка върху хазарта от 8 на 10%. Проектът минава през Министерския съвет и Божков го потърсил за разговор. Кадиев отказал на Божков да променя проекта и бизнесменът отишъл при Пламен Орешарски. След срещата им бъдещият премиер на БСП пише резолюция да се върне старият режим. Припомняме също, че през 2003 година Пламен Орешарски беше отстранен като кандидат кмет на София от СДС заради среща с Васил Божков. Тогава сме ги пропуснали тия моменти, много важни за хазарта, по време на правителството на Орешарски. Имаше протести, си спомня, много продължителни, всеки ден, но това нещо е минало между другото. Тогава ние нямаше как да надникнем там. Никой не е могъл да надникне в този бранш. Там е строго контролирана достъпа и тайната е дълбоко пазена. Дори не знаехме доскоро по какъв процент се облагат печалбите на от такива вид лотари. И ето виждаме, че този закон е подготвен още 2014 година. 2013 година. Още там е заложено в него тази лека бомба. Сега Васил Божков твърди, че е плащал данъците по закона, който действа. Но е оставена една вратичка, да можете избира по каква ставка да бъде. И през това време се е затваряло очите или никой ли не е поглеждал на там. Крайно време, и ето дойде момента, мисля, че го чух в интервю на Валери в самото начало на развитие на този проблем, че той просто си чакал времето. Той е дал това предложение още преди 2 години, 2018 година. Сега просто така се стичат нещата, че на него му е много удобно да поднови внасянето на законопроекта за промяна на закона за хазарта. Да, много интересен факт е, че от началото на седмицата има стотици, да не кажа хиляди новини, свързани с случая с хазарта и Васил Божков. Не случайно по медиите те съществуват, тъй като знаете, че Националната лотария е спонсор и рекламира в много издания, както електронни, така печатни, така и сайтове в интернет. Така че новините бяха много. Изпъстрен беше така общественият живот с какво ли не свързано с Васил Божков, дори и до самата новина в петък вечерта, съобщена от главния прокурор Гешев, че той е арестуван в Обединените арабски емирства в Дубай. По-късно пък разбираме истина ли е, не е ли истина, че той е американски гражданин, здобил се Божков с американски паспорт. Така че като че ли тази интрига ще продължи да занимава съзнанието още дълги седмици и въобще не е ясно какво ще се случи. Ето от всичко това, което казвате, пред мен избухва мисълта. Ми изглежда цялата държава е зависима тогава от тази ситуация. Васил Божков, хазарта в България. Тогава какво се получава? Действително държавата трябва да го контролира. Този бизнес, той да бъде регламентиран с начина на изграждане, с начина на функциониране, с съответните гаранции, банкови за изплащане на печалбите, с съответното само плащане на данъците на държавата. Явно след като толкова хора се занимават с този проблем по всяка телевизия, явно хазарта е обхванал дори и институциите, бих казал. По някакъв негласен начин. Не казах нерегламентиран, негласен начин. Да, спори се върху това рекламите, които се получават от хазарта, дали могат да спрат спорта или да спрат свободата на словото в медиите. Доста спорен въпрос. Това, че ще оттеглят рекламите от медиите, от хазарт, не означава, че свободата на словото край свършва до тук. Да, вие самия предполагам, че следяхте това, което се случва с националната лотария, с парламента, с протестите и така нататък. Между другото, да. И до Европейския парламент стигна този случай, защото днес четах едно изказване на Радан Къне, в което той застава категорично зад Васил Божков и го подкрепя срещу главният прокурор Гешев. Така че явно в държавата всеки се изказа по този въпрос. Само единствено президента Румен Радев така
още не е изградил позиция, макар че и там беше... Може би всеки момент и той ще си изкаже. Затова казах от тези думи, които вие казвате, това, което се случва, изглежда, че цялата наша държава е зависима от хазарта. Едва ли има друго такова събитие, което да възбуни медиите, политиците, гражданите и така нататък. Да, много интересно, много интересно. Скъпи зрители, след малко ще направим една кратка пауза, в която отново ще имате възможността да видите новините. Знаете, че те сега са почти на всеки половин час. Като и те са много интересни и в тях има зранца от развитието на Европа. Въобще, на къде отива България и Европа на 1 февруари 2020 година? Труден отговор на този въпрос, Прима Виста. Ами тогава помислете си, нека да видим новините, които ще ни предложат от ефирната. Уважаеми зрители, виждате колко се раздвижи политическата седмица и как светът ври и кипи дори и на 2 февруари, на 1 и 2 февруари, дните, които обикновено сме свързваме с така по-спокойно време, включително с този коронавирус, където са се събирали днес в Министерски съвет, за да взимат мерки, включително и с Брекзит, който днес, примерно, Великобритания напусна Европейския съюз и в България. Виждаме постоянно арести в чужбина на хора, свързани с хазарта, изказвания на други лидери. Така че, като че ли аз ви попитах преди малко в предаването, първата му част, на къде отива България и света, достигнате ли до някакво прозрение или? Днес на 1 февруари 2020 година България със сигурност върви по пътя на Трифон Зарезан. Днеска е точно Трифон Зарезан. Времето е перфектно. Хората са по съборите, подрязват лозите, пият вината. Вече в по-глобален план ми се ще да вярвам, че България върви с гордо вдигнато чело напред към европейската ценностна система, към европейската демокрация, което е старо наше желание от преди години. Това е и практиката, която я правим и мисля, че всеки ден, крачка по крачка, сме се запътили натам. Така ми се ще да бъде. След малко ще стигнем и до момента, в който България се очаква да приеме дори и еврото, но нека да видим следващия репортаж. Антикорупционната комисия претендира за отнемане на имоти на Николай и Евгения Баневи, намиращи се по цялото Черноморие. Сред тях са няколко помпени станции, къмпинг Черноморец, къмпинг Каваци, къмпинг Златна рибка и други обекти, изградени на живописни кътчета на юг от Бургас. Освен апетитните имоти, на конфискация подлежат също така моторна яхта с дължина близо 8 метра, налични движими вещи, както и акции, дялове и суми от продажба на имущество. Сред наличните движими вещи са и множество златни накити с скъпоценни камъни, ценни монети, диаманти и други. Стойността на имуществото, което ще бъде отнето от семейство Баневи, надхвърля 140 милиона лева. Припомняме, че още в края на ноември миналата година Антикорупционната комисия запорира имуществото на престъпната фамилия. Няколко дена по-късно Николай и Евгения Баневи бяха арестувани с обвинения за финансови злоупотреби и участие в организирана престъпна група. Много интересно с тези конфискувания на имоти. Знаем и за колекцията на Васил Бошков, която била неопределено на каква сума стойността и, но се споменава някакви 800 милиона евро, което е почти 1 милиард евро. Вие одобрявате ли такива конфискувания? Обикновеният народ винаги се радва, когато падат глави, когато се прибират богатства. Това е още от историята на човечеството, за хляб и зрелища. Съвсем нормалният човек, който се чуди как да прекара вечерта си на масата, може да му стане добре. Но това не е всеобщото настроение, защото тези хора са успели по някакъв начин. Вероятно са достатъчни кадърни да организират бизнес, който да покрие големите им приходи, да направят големи разходи. До някъде те са спонсори на определени дейности в обществото. Така че това може да се случи само след доказване на вина от прокуратурата. Това вече е тяхна работа.
А това, че народа се радва на такива неща, да, факт е, факт е, но това да изгори плевнята на... Бих запалил плевнята на комшията за... Собствената си племя, за да изгори на кошията къщата. Да. А това тема за разговор ли? Ето сега вие споменахте, много хора са по Трифон завезан, зарезан на трапези, на суфри. Хората за какво говорят на масата, като се събрат? И мисля, че точно това не е разговор. Да, на кой какво са конфискували, това не е работа на обикновения човек. Не си говоря за техния обикновен реален живот. Как утре да бъде пак така, като днес. И техни дребни битови проблеми. Това е нуждата от разговори на обикновения човек. А такива конфискации за 140 милиона едва ли се интересуват. И аз поне не виждам такива ситуации в живота. Така, нека да видим и следващия репортаж, който е много интересен. Запознахме колегите от всички парламентарно представени партии за графика и степента на напредъка и получихме за пореден път потвърждение от всички парламентарно представени партии, че присъединяването на България към еврозоната има политически консенсус. Имаме подкрепа и единомислие, че България трябва да се присъедини към еврото с курс 1,95583, т.е. действащи. Да, тук е заровена голяма бомба в това присъединяване към еврото, макар че то няма да стане скоро. Доколкото чух нещо 2021 година първоначално, а може и по-късно. Но хората се опасяват, че примерно, ако един лев струва 2 евро приблизително, както взимат заплати по 1000 лева, след това ще взимат заплати по 500 евро. И цените, ако останат, примерно, струвало е 2 лева, сега струва 2 евро. И това в пъти ще обедни хората. Това е много важна тема, между другото, която те първа ще набира скорост и когато се включи самото евро в паричната обменна система на България, тогава ще стане доста интересно. Тук сте прав, да. Както ви казах предишната тема, народа не се интересува от делата на олигарсите. Отчасти заради политиката, която се предава и новините, които се предават в момента в медиите. Нали? Но вече това е тема, която интересува всеки обикновен човек. Защото сега действащия курс те го потвърдиха. Но това, което са подписали, дава право после при конкретно предоговаряне на курса на еврото. Значи сега действащия закон дава отклонение плюс-минус 15%, които можем да ги преживеем. Не е толкова страшно. Но едно бъдеще, евентуално предоговаряне на този курс през 2021 година, да речеме, аз бих прогнозирал 3,95 за 1 евро. И това означава точно на половината да бъдем ограбени в национален мащаб. И това го интересува човек. На каква цена ще бъде влизането ни в Европа? Стандарта на живот. Човек се интересува. Това, като казах преди малко, човек се интересува от неговия битовизъм. Как да си реши проблема, какво да има на масата, как да му бъдат облечени децата, как да планира къщата си, почивката си и така нататък. Бензина, и колата. Да. И какво получава срещу твоя труд? И ако някога да не излезе лош пророк, предоговорят друг курс на еврото, казвам, 3,95 за 1 евро, тогава моментално жизненият ни стандарт пада на половината. Ами те в пленарната зала БСП чрез професор Гечев твърдят, че ние отиваме да преговаряме с Европейската банка, като им предлагаме този курс. Но може да се окаже, че те не оценяват толкова високо българската икономика и те самите ще поставят оценката, т.е. разбирай курса, девалвацията на т.е. оценяването на българския лев спрямо тях. Това дали ще стане така или няма да стане така, не е ясно. Има сериозен политически спор между ГЕРБ и БСП, дали е така или не е така, но ако обеднеем много през 2021 година, когато не е ясно каква ще бъде конюнктурата на парламентарния живот в България, защото знаете, че точно 2021 година в пролетните месеци ще бъдат изборите, парламентарните, много важните парламентарни избори. И не е ясно кои партии ще са в парламента, кои няма са в парламента, какво ще бъде съотношението между тях. Да, казвам, тогава може да се случи сериозно сътресение. Точно за това говоря, да бъдем честни, българския лев е доста надценен в момента.
И тогава няма да бъдем в позицията да преговаряме за по-добри условия. Така че 2021 при друг състав на парламента ние безропотно трябва да приемем и да ратифицираме тяхното предложение. Да, между другото твърди се, че Полша е държавата от бившият социалистически блок, която в момента е най-добре икономически и така е лидер на тези държави. Трябва да видим какъв е техния опит по отношение както на икономиката, така и на техното желание, нали, да са в чакалната на ИРМ и така нататък, неща, които обикновеният човек не ги знае какви са. Той се интересува реално как се променя неговия собствен живот, както вие казахте. Така че опитът на Полша, Чехия, Словакия, Словения, Словения е една много така успешна държава, що се отнася до икономиката, трябва до голяма степен да се приложи и в България. Със сигурност, безспорно, трябва да се прегледа точно опита на източноевропейските страни, които малко по-късно влязаха в европейския блок. Има какво да се получим от там. Достатъчно специалисти. Това е елементарно да се направи, когато му дойде времето. Но от сега е съществено дали ще поддържаме този курс, с който да влеземе в Европа. И сега най-важният въпрос. Вие как мислите, господин Славов? В момента населението на България, целокупното, градското, селското, по-скоро гледа позитивно на живота, по-скоро хората са оптимисти, изпълнени с енергия и тръпнещи да влезат в следващите години, или по-скоро българина в момента е песимист, критикар, човек, който постоянно недоволен. Това е много важно, защото ето аз знам, че вие конкретно сте един сравнително така оптимистичен човек. Човек, който не е, дори факта, нали, че учите висше образование и така нататък. Така че аз съм сигурен, че вие сте оптимист, вие сте изпълнен с енергия, вие сте човек, който гледа така смело в бъдещето. А целокупният български народ как е? Според мен българският народ е оптимистично настроен. Говоря за тази част на българския народ, която си постави някакви цели, иска да пребъде. Нали, говорим за наследство, като деца, като създаване на жилища. Виждам, че младите хора са много оптимисти. При тях цената на труда е преко приета от тях и договорена. Те умеят да се договарят за това. Винаги разсъждават така, че аз знам какво искам и как да го постигна, което е много положително. От тук проистича оптимизма. Те живеят в това настояще. Нашето време леко поотмина, но аз също живея оптимистично настроен. Хората около мен е по същия начин. Дали ще ви кажа най-елементарното нещо. За 3 години 5 пъти, по 10%, 50% ми вдигнаха заплата. Това не се е случило, мисля, че в историята на България, откакто аз съществувам от 60-та година, което е едно прилично увеличение. А с минималната заплата са вързани всички останали заплати. Почти всички сектори на икономиката. Държавен, публичен, частен. И това леко дърпа напред. И когато човек усети, че започва да има малко повече пари, да живее малко по-добре, то естествено, че е оптимистично настроен. Съвсем нормално е. Българският народ винаги е бил оптимистично настроен. Пак добре подчертавам, не целокупния български народ, но голямата част от него. А не ви ли влияе това постоянно поставяне в общественото пространство на темите, че водата е замърсена, въздухът е замърсен, превърнали сме се в държавата, където си схвърлят бокуците на Европа, в Перник няма вода и други подобни теми. Такива леко екологично-енвироменталистки, както се казва, свързани с околната среда, не ви ли засягат? Проблемът с околната среда е по целия свят. Знаете, в Източна Азия вече ги събират по някакви начини, преработват пластмасовите отпадъци, моретата са заринати с такива. Навсякъде ги има тези проблеми. Друг е въпросът при нас дали са в чисто частен интерес, както подозираме, че е изкупуването на буклук от Европа, Италия, Нигерия, откъдето и да било. Източването на водата за определен частен интерес. Горния язовир е пълен, празен, па долния е пълен, пък и така нататък. Чували сте ги тези разследвания, да речеме. Това е навсякъде така. Вече ролята на медиите, че малко по-позитивно те трябва да представят информацията, до която ние се докосваме всеки ден. Защото тази информация на нас не е настолна. Ние сме свикнали обикновените хора телевизора да работи, да слушаме новините и да си казваме на здраве. Така вечереме. Да, това е много важна тема, която между другото във всяко едно мое предаване достигаме до нея.
Ако си представим, че българското общество е едно село, телевизиите, вестниците, интернет сайтовете, дори радиото е един разговор между хората в това село, то ако си представим едно село, в което хората си разменят само лоши разговори, то няма как да успее, нали така? Няма как да успее. Точно това визирам, да. Няма как да успее едно село, в което хората постоянно си говорят за убийства, самоубийства, катастрофи, някакви, че няма вода, че въздухът въздуха е отровен, че дишаме рак и така нататък, както се споменава в парламента. Следователно, едно село, за да успее да просперира, то трябва помежду си хората да говорят предимно хубави, а тук там е понякога лошо, но предимно хуйно. Нали така? Живот е събирателство от всички, от хубавите и от лошите новини. Но нека да преобладават по-хубавите новини. Да. А лошите не се представят толкова негативно. Кой знае какво е станало? Те акцента, обикновено на новинарските предавания в националните телевизии, защото те са най-гледаеми, е сложен точно върху лошото, което се случва. Ако помните едно време обратния словоред на 24 часа, крадец уби полицай. Не можеш да разбереш кой точно какво е направил. Да, благодаря ви и ви пожелавам само едно, господин Славов, да сте още по-голям оптимист, дори двойно. Приятна вечер, уважаеми зрители.